Здравейте всички! Днес се потапяме в идеи, които на пръв поглед могат да изглеждат доста парадоксални. Здравейте! Ще обсъдим как най-искрените, като че ли позитивните желания в отношенията могат да се превърнат в онзи спусък, М, който задейства тяхното разрушаване. ще анализираме психологически модели от учението на Висарион. И веднага да уточним, ние не обсъждаме самото движение, нито неговата теология. Нашата задача е да се фокусираме върху един конкретен психологически модел Аха, и да видим какви любопитни идеи предлага той. А основният въпрос, който си поставяме, е как едно обикновено желание за една сутрешна прегръдка от любимия човек може да се окаже първата стъпка към раздяла. да, и това, струва ми се, е отлична отправна точка, защото според тази концепция проблемът всъщност не е в самото желание. Да, разбира се. Да желаеш топлина, близост, внимание, това е напълно естествено. Това е част от нашата природа. Ха. Проблемът възниква в резултат на една такава, да кажем, почти незабележима вътрешна промяна, при която първоначалният импулс, който може да бъде описан като «искам да дам топлина». Да споделя нежност. Да, той мутира в очакване «искам да получа топлина, очаквам ответна реакция». Ето за какво става дума. Именно това микроскопично изместване на фокуса от «да дам» към «да получа» е онзи спусък, който задейства цялата тази верижна реакция На обиди, претенции. и в крайна сметка на отчуждение. Да, Именно тази причинно-следствена веришка ще се опитаме днес, така да се каже, да разплетем. Нашата цел е да анализираме този механизъм. х, Да разберем как желанието, незабелязано за самите нас, се превръща в изискване, кои външни фактори могат да ускорят този процес и какви изводи предлага учението, за да не попаднем в този капан. да, нека се опитаме да се ориентираме. И така, нека започнем с онази сцена, която в текста е дадена като пример. Добре, Жена се събужда с топло чувство, с желание да прегърне съпруга си, но едновременно с този импулс в нея живее и очакването, че той ще й отвърне със същото? да, че той ще я прегърне, ще я целуне. И на пръв поглед това е напълно нормално. Това е основата на емпатията. Ами да, Ако аз проявявам нежност, а в отговор получавам стена, това все пак е сигнал, че нещо не е наред. къде обаче учението прокарва тази граница между нормалната потребност и егоистичното изискване? Това е ключовият въпрос и границата наистина е много тънка. Учението описва този процес почти като химична реакция в три етапа. Така, Първият етап е просто възникването на желанието. То е напълно естествено и безвредно. аха, Вторият етап е това, което може да се нарече акцентиране. Човек не просто изпитва желание. Той започва да концентрира цялото си внимание върху него. т.е. то става главното, да, то се превръща в централно събитие на вътрешния му свят. Нужно ми е това прегръщане, за да започне денят ми добре. Ясно? И ето, че след такова акцентиране желанието почти неизбежно преминава в третия етап. То се превръща в изискване. Вече не е. Би било хубаво, ако. Аз очаквам, че така и ще бъде. Ясно. Тоест, ключовата промяна настъпва в момента, в който удовлетворяването на това желание се превръща в условие за моето добро самочувствие. Точно така. И именно тук текстът прокарва много рязка граница между последиците – неудовлетворено желание и неудовлетворено изискване. Това е, както се казва, разлика от земята до небето. Абсолютно. Неудовлетвореното желание, върху което не е бил направен такъв егоистичен акцент, предизвиква нещо като лека мимолетна тъга. Не ме прегърна сега. Да, може би той вече мисли за работата или просто не е в настроение. Това чувство не оставя дълбока следа, не отравя психиката. Но пък изискването, Да, неудовлетвореното изискване, това е съвсем друга история.
То удря по самооценката, по чувството за собствената ценност. И поражда цял букет негативни емоции. Това вече не е просто тъга, а Обида! да, обида. Започва да се формира негативно отношение към партньора. На него не му пука за мен. Аз не означавам нищо за него. Аха, Текстът използва доста силен израз «душевни рани». да, А после, като снежна топка, се натрупват раздразнение, злоба, човек започва мислено да измисля някакви негативни мотиви за партньора си. точно така. И всичко това заради една несъстояла се прегръдка. Невероятно. И най-опасното в този механизъм е, че той често работи автоматично, несъзнателно. Човек дори не го забелязва? Съвършено вярно. Той може искрено да вярва, че просто иска любов и близост, но всъщност отдавна вече е в режим на твърдо изискване. И всяко такова неизпълнено изискване, дори и най-дребното, се превръща в капка Точно така. Да, от онова, което учението нарича психологическа отрова на претенциите. Тези капки се събират, натрупват се и в един момент просто отравят цялата атмосфера в двойката. в текста има доста категорично твърдение, че взаимоотношенията на всички съпружески двойки се разрушават именно на тази основа. Да, това е силно твърдение. Момент. Това е наистина много силно твърдение. За всички двойки звучи прекалено обобщаващо. Съгласна съм, Но ако оставим на страна тази категоричност, самата идея за натрупването на микрообиди, мисля, е позната на мнозина. Получава се, че коренът на всичко е егоизмът, когато моето «искам» става по-важно от всичко. да, в основата наистина стои това, но учението също така посочва, че ние не живеем във вакуум. Ами да, Съществуват външни фактори, които действат като усилватели на този процес. Те, така да се каже, наливат масло в огъня на нашите изисквания. добре. С вътрешния механизъм на превръщане на желанието в изискване, горе-долу всичко е ясно. Но човек все пак не живее в балон. Как стои въпросът с външното влияние? Приятелки, кино, социални мрежи. Учението отчита ли това по някакъв начин? О, безусловно, тези външни фактори умножават изискванията. Представете си, жена разговаря с приятелки и една от тях, в захлас, разказва как мъжът й е направил изненада. Аха, Или тя гледа филм, чете книга, вижда в социалните мрежи картинка на идеални отношения. Какво се случва? неизбежно започва сравнение. Разбира се, Ето, те всяка събота и неделя някъде пътуват, а ние си стоим вкъщи. И това сравнение по същество създава нови позиции в списъка с изисквания. точно така. Към своя реален, жив партньор Да, се появява изискване той да проявява качества или да извършва постъпки, които на него може би изобщо не са му присъщи. ха, Човек, по същество, започва да изисква от реалния си партньор да съответства на някакъв идеален образ. съставен от чужди истории и холивудски сценарии. Да, и всеки път, когато живият човек не може да удовлетвори тази фантазия, се случва поредното изливане на отровата на претенциите. В тази връзка в текста се споменава една известна притча. За Буда ли? Да. Един човек отива при Буда и казва «Аз искам щастие». Буда отговаря «Първо махни аз». Това е егоизмът. После махни «Искам». Това е желанието и тогава ще остане само щастието. Класика. Но веднага в учението се прави едно важно уточнение, което не позволява да се изпадне в крайност. И това е изключително важен нюанс. Учението не призовава към пълен отказ от желанията, към аскетизъм. Не, Както се казва там, това би било вредно за духовното съзряване. Целта не е човек да се превърне в безчувствен автомат, а какво тогава? да започне да облагородява своя чувствен свят. А да облагороди по същество означава именно онова обръщане на фокуса от «искам да получа» към «искам да дам». Тоест да не изискваш грижа.
А да я даряваш. Не да чакаш топлина, а сам да стопляш. В това се състои идеята за облагородяването на желанията. Продължаваме нататък. В учението има доста конкретно и за някои, може би, спорно виждане за ролите на мъжа и жената. Да, доста традиционно. Важно е да се подчертае, че сега излагаме идея от източника, а не и даваме оценка. Разбира се, В какво се състои тя? според тази концепция мъжът и жената имат различни, но взаимно допълващи се функции. Задачата на жената се описва като облагородяване на информационното поле на дома. Тоест, казано по-просто, създаване на атмосфера. Да, това е нейното пространство за творчество. Тя създава у дома такава среда, такова настроение, в което мъжът, връщайки се от външния свят, С неговите борба и стрес, може да дойде и да възстанови силите си, да си отдъхне. А истинското удовлетворение според този модел, жената получава не толкова от ответните действия на мъжа, колкото от самия процес на грижа. ха, И от наблюдението как той се променя към по-добро под влиянието на тази атмосфера. с други думи, тя се превръща в съучастница на неговите успехи във външния свят. Напълно вярно. Колкото по-значима е неговата дейност навън, толкова по-осезаем става и нейният, на пръв поглед невидим, принос. Точно така. А задачата на мъжа е да променя външния свят. Той действа във външната среда. И връщайки се от дома и изпълвайки се с сила в тази атмосфера, той вече сам, по естествен начин, се стреми да сподели тази сила. Да я предаде на жената. Да, получава се един такъв здравословен кръговрат на енергията в двойката. И на този хармоничен сценарий текстът противопоставя друга картина, която, мисля, на мнозина ще се стори позната. О, да, Мъжът се прибира у дома и още от прага попада не в пристан, а в минно поле от очаквания. От него веднага се изисква внимание, участие, отчет. Разкажи как мина денят ти, но не от искрен интерес. а за да се убеди, че все още му пука за теб. Точно така. Да не би жената случайно да се обиди и да си доизмисли някаква интрига. И такава атмосфера на изисквания според учението е абсолютно пагубна. Защо? Мъжът не се възстановява, а напротив, изразходва последните си сили, за да отговори на очакванията и да не провокира конфликт. Думът от място на сила се превръща в още един източник на стрес. Ясно. Кръговратът на енергията се прекъсва. Започва нейното изтичане, което води до охлаждане и в крайна сметка до разрушаване. Ако не изискват, не притискат, а даряват грижа и топлина, но мъжът въпреки това си тръгва. Това изглежда като върховна несправедливост. Разглежда ли текстът такъв случай? Да, разглежда. И тук се въвежда понятието духовна зрелост. Така, Идеята е, че човек, който вътрешно не е готов за хармонична, спокойна атмосфера, може просто, да не я издържи. да не издържи на доброто? Именно! За неговото личностно израстване на този етап може да са необходими съвсем други условия – по-сложни, по-конфликтни, по-поучителни. Тоест, по същество, спокойният пристан може да изглежда скучен или дори вреден за човек, който подсъзнателно усеща, че трябва да премине през някакви изпитания. Да, И той ще се стреми към по-драматични отношения. точно така. Учението казва, че напускайки наистина добрите условия, такъв човек неизбежно ще бъде емоционално привлечен към сложни условия. Които трябва да станат за него поучителни. Да, и съветът тук е еднозначен. Не бива да се задържа такъв партньор. Да се пусне? Да, защото докато той не премине през своите уроци и не натрупа мъдрост чрез собствения си, възможно болезнен опит, пълноценни отношения с него, така или иначе не могат да се изградят. Абсолютно. По същия начин и жената може да се окаже неподготвена за средата, която създава по-зрял мъж, и тя също ще си тръгне в търсене на своите по-сложни уроци. Ситуацията е симетрична.
Да, и тук също се съдържа предупреждение срещу една много разпространена клопка, когато хората се държат един за друг не от любов, а от страх от самотата. Ох, това е често срещана история. И в този случай, както се казва в текста, те повече си вредят, отколкото си помагат. Те по същество взаимно си пречат да преминат през необходимите житейски уроци и забавят развитието си. Това е изключително опасно състояние и за двамата. Изключително опасно, да. И така, разгледахме вътрешния механизъм, външните усилватели, концепцията за ролите и дори сценария, при който партньорът не е готов за хармония. След цялата тази сложна психология, какъв е основният, най-практичният извод? ММ, Какво ключово решение предлага учението? то се формулира пределно ясно и просто. Централната теза звучи така: обратното броене до разрушаването на отношенията започва в онзи същият момент, когато вашето «аз искам» се превръща в «ти си длъжен» или «ти си длъжна». Вау! В мига, в който в съзнанието на единия партньор по отношение на другия се появи думата «длъжен», таймерът е пуснат. Тоест, целият път към хармонията, по същество, се свежда до едно основно действие. Напълно да се изключи от отношенията понятието «длъжен». Да, не само от речника, но и от мисленето. Да се спре с изискванията. Да се спре с очакването партньорът да играе ролята, която ние сме му написали, и да започнем да се учим, да се приемаме един друг такива, каквито сме в действителност. Аха, В учението изрично се казва, че човек може истински да се научи да разбира ближния си едва тогава, когато по отношение на него изчезне думата «длъжен». това много напомня и на друга фраза оттам. Учете се да живеете с реалния човек, а не със своята фантазия за него. Струва ми се, че в това има огромна мъдрост. Безусловно, Ние толкова често се влюбваме не в живия човек, а в образа, който сами сме си създали. да, А после страшно се обиждаме и се ядосваме, когато реалният човек отказва да съответства на нашата фантазия. именно това е и коренът на повечето претенции. Ние по същество търсим сметка на реалния човек за това, че не прилича на измисления от нас персонаж. А на него и през ум не му е минавало. Разбира се, на него и през ум не му е минавало да играе тази роля. Премахвайки длъжен, ние даваме и на себе си, и на партньора свобода да бъдем истински. И само в тази точка на свобода е възможно истинското опознаване. И истинската близост. Да, Добре, хайде да направим обобщение. Опирайки се на идеите от учението на Висарион, проследихме цялата тази, може да се каже, трагична верига. аха, Как един прекрасен, невинен импулс, желанието за топлина, може да задейства механизма на разрушението. Всичко започва с миниатюрно изместване на фокуса, от желание да дадеш към желание да получиш. този егоистичен акцент. Да, той превръща желанието в очакване, а след това в твърдо изискване. А неизпълненото изискване, от своя страна, поражда обиди и претенции. Които бавно, но сигурно разрушават отношенията. Точно така. Като финална мисъл бих предложила още една идея от този текст. Тя е свързана с равновесието. Интересно. Там се казва приблизително следното: ако изисквате от ближния нещо, което той поради своите особености за сега не е в състояние да ви даде, Аха, бъдете готови за това, че и към вас неизбежно ще бъде отправено изискване, на което няма да можете да отговорите. принципът на огледалото. Да, и както е казано в текста, това е класическата стартова точка, от която започва изясняването на отношенията. Много силен образ, според мен. Да, това наистина те кара да спреш и да се замислиш. А аз бих искал да завърша, връщайки се към онази притча за Буда. Х. Както вече казахме, учението уточнява, че пълният отказ от желанията не е път за човека. Но самата притча поставя пред всеки от нас един много важен и вероятно не особено удобен въпрос. Какъв точно? Когато търсим щастието в отношенията,
Какво всъщност преобладава в този стремеж? Искреният порив към хармония, към любов, към самото щастие Хм, или пък проявата на нашето властно аз и на нашето безкрайно искам? Над това, мисля си, струва да се замислим,